Здравейте! В този видео ще ви покажем тактическо яки алфа на полската фирма Helicontex. Произведено от 100% полиестер, флис материал или по-известен като полар, с едра плетка, която може да видите тук. Предимствата на този плат са, че осигурява топлина на тялото ви, но пък е наистина лек и компактен, който позволява да го носите по време на дълги преходи в планината. Първо, взема много малко място в багажа ви и второ, теглото е минимално и няма да ви натовари. Но пък дрехата е наистина полезна, защото при по-ниски температури може да си осигурите топлина. Има два стандартни джоба, странични, с цип. Ето ви тук. Има един джоб на гърдите, пак с цип. И два странични джоба на ръцете, които също не са никак малки. На двете ръце има и велкро, оставено, за да може да сложите различни нашивки. Циповете, този цип и големия цип са YKK подсилени, както може да видите и на самия етикет. Ципът стига до брадата, яката е висока, за да предпазва и врата ви от ниските температури. Тук на китките има ластици, за да може да ви стоят максимално пристегнато, да не ви пречат, което е също удобно, ако се носят и ръкавици. Да видим вътрешната част на полара. Тук виждате, има добавена мрежичка, за да може тялото ви да диша, т.е. да не блузата да не ви запарява. Още нещо, което ще да пропусна, ципът е двоен, двупосочен, може да го разкочавате отдолу и отгоре. И тук в края има добавени ластици за регулиране на размера в кръста, за максимален комфорт. Може да видите, че задната част е малко по-дълга. Това е умишлено направено, за да може да предпазва и кръста ви от изстиване.